Ако си от жените, които наистина се грижат за кожата си, имаш си рутина, ползваш хубава козметика и гледаш съставките, не си купуваш първото нещо, което видиш в Инстаграм, то това видео е точно за теб. Защото и аз бях точно същата. Правех всичко, което се води правилно. Серуми, кремове, маски, сутрин и вечер, даже понякога повече отколкото трябва. Инвестирах време, инвестирах пари и като цяло се чувствах все едно правих всичко така както трябва. И въпреки това, нещо не ми харесваше. Не беше, че кожата ми изглеждаше суха или проблемна. Напротив, кожата ми беше хидратирана, мека и изглеждаше добре отблизо. Обаче, като се погледнах като цяло, лицето ми изглеждаше някак без тонус. Малко плоско, дори изкуствено. Все едно нямаше живот в него, въпреки че реално се грижех. Дълго време си мислех, че проблема е в продуктите, че не съм намерила точния крем или правилният серум, докато в един момент не се замислих за нещо много елементарно. Нещо, което никой не ми беше казал досега. Аз се грижех за кожата си, но не се грижех за това, което е под нея. Защото под кожата ти има мускули и ако никога не ги активираш, няма как само крем, колкото и скъп да е, да ти даде стегнат контур и това усещане за стегнато лице. Точно тогава попаднах на FaceLab, 21-дневна програма с упражнения за лице. И не е магия, а просто рутина. Тя работи с лицевите мускули, фасцията и кръвообращенията. Неща, за които не съм мислила преди. Започнах да я правя заедно с обичайната ми рутина, а не да я замествам. Само 5-10 минути, когато ми е удобно и без да очаквам нищо особено. И разликата, която усетих, не беше от типа "Вау, това е ново лице", а по-скоро лицето ми изглеждаше по-стегнато, по-живо и по-естествено. Все едно кожата ми най-накрая имаше какво да държи отдолу. И ако и ти ползваш всякаква козметика за лице, но резултатът все още не е това, което ти очакваш, много възможно е просто да ти липсва точно този елемент. FaceLab не заменя грижата ти, напротив, тя я допълва. Ако ти е интересно, можеш да видиш програмата в сайта им. Линкът е долу.